Здравейте! В това видео ви показвам моите великденски пиленца и кокошки. Горните четири са от един вид, следват две кокошки и най-отдолу са два различни вида пилета. Ето това пиле. Идеята му е да стои по този начин и от вътрешна страна да му се сложи великденско яйце. А това също така да стои изправено. Нещо не му се получава. И също да му се сложи отдолу яйце, но понеже съм го направила прекалено малко и яйчецето трябва да е маничко. Правила съм ги във времето назад. Горните четири са с техника попкорн или царевични зранца. Главата и тялото са изплетени заедно. Опашката допълнително се изплита отделно и се пришива. Слагат се очи, клюн, гребен и в тях може да се сложи яйце. А тези тук кокошки или петелчета съм си ги напълнила с силиконов пух. Трудно седат на изправени. Но не е недостижима цел да ги поставиш. Можете да си ги поръчате в коментари, за да я ви ги изпратя. Качила съм ги в OLX и Базар. Не знам дали съм ги качила в Hand Masters. Там много отдавна не съм влизала. Това е български сайт за ръчна изработка. Много добре направен. Аз срещам някои затруднения при качването на продукти, но при желание мога да се науча. Имаше сайт много отдавна, ръчна изработка, който сайт реши да иска по 25 лева на месец такса. Естествено, се отказах. Друг сайт, 10 fingers, 10 пръста, и с него се получи някакъв проблем. Не мога да влеза. И най-главният ми начин на продажба на моите плетива, цветя, книги и всичко останало, си остава Базар.бг, понеже там колкото и обяви да качиш, ти ги приемат, дори и дублиращи се. Ако ви е харесало това видео за моите великденски
красоти. Сложете един палец нагоре, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!